Oriana, I would like to have a testimonial from you as we take video testimonials from other patients and we put on the website. So if you can give us feedback about your condition, how you felt before and after Ayush Prana, treatment in Ayush Prana, okay? So you can speak in your own language, Bulgarian language, okay? Please tell. Разбрах от друг пациент, който се лекувал тук в Ayush Prana. Разбрах за тази клиника, която е специализирана за множествена склероза, но и за автоимунни заболявания. Моето заболяване е по-различно, ревматоиден артрит, но аз реших да пробвам и дойда да се лекувам в тази клиника, в Ayush Prana. За мен сега това е втори път, в който аз идвам. Първият път аз бях тук 3 месеца и имах много сериозно подобрение. Подобрение на ходенето, походката ми, колената. Подобрение по всички стави. Върнах се почти без никакви симптоми в България и след това реших да дойда и втори път. Сега съм тук с 50 дни отново и наистина имам много сериозно подобрение. Всички калцирания по ставите, които са се натрупвали с годините, просто се разтварят и изчезват. С всеки изминал ден става все по-добре и по-добре. Походката ми, болките, имам болки в глезените, които все по-добре се повлияват. Походката ми става абсолютно нормална, без никакви болки, защото аз ходех с болки в глезените.